Министерството на вътрешните работи вече е не само силова и правоприлагаща институция, която гарантира сигурността и опазва обществения ред в страната. МВР е и трябва да бъде повече от това. В днешно време състоянието на вътрешната среда за сигурност всекидневно търпи и последиците на външнополитически събития и процесите на тяхното развитие. Затова са постоянни и трябва да продължат да бъдат постоянни усилията ни да работим в партньорство с всички институции, с местната власт и с гражданите за превенция на престъпността и за опазване на обществения ред и защитата на хората. В съвета за сигурност към Министерски съвет обсъдихме на практика за втори път този законопроект. Много е важно професионалната общност да застане зад него, защото той е един закон, който трябва да регулира действия и отношения в ситуации, които застрашават живота на българските граждани. Мерките, които сме разписали в него, са от извънреден характер, но основната им цел, смисъла е да можем да гарантираме живота на гражданите. Дори това да е свързано с ограничаване правата на някои от хората, които са въвлечени в терористичния процес. Когато вземаме решение по тая тема, трябва да вземе най-доброто решение за най-много хора. Един терористичен акт сам по себе си е заплаха за човешкия живот. Това означава, че отнема основно право на човека. Обстоятелството, че на някои хора, които планират такива действия или извършват такива действия, ще бъдат нарушени част от правата, е несъпоставимо с другата страна, с опасността от отнемане на човешкия живот. Мисля, че законът е доста балансиран и сравнявайки го с подобни закони и в други държави, според мен е доста умерен. Той ни дава възможност да регламентираме всяко едно наше действие, да го планираме, да започнем подготовка, тренировка, да осъществяваме превенция. Всичко това го имахме записано в плана, но тъй като са въвлечени много институции и самата концепция на закона, че на всяко едно от нивата, всяка една институция трябва да се предприемат необходимите мерки в опасна ситуация, затова регламентираме всичко това със закон. Искам да кажа, че това не нарушава гражданските права на редовите граждани. По никакъв начин, пазики. Балансът е много тънък между това какви трябва да бъдат правомощията на службите и какви права на гражданите трябва да бъдат ограничени. Че ще има ограничения правата на гражданите, трябва да сте сигурни. Нали? Защото няма как да се получи баланса по друг начин. Не е нормално да престоите примерно 10 пъти да отидете през годината в зона на военен конфликт, където Ислямска държава води действителни военни действия и да очаквате, че правата ви няма да бъдат нарушени. То не е разумно. Включително и забрана за напущане на страната, включително и отнемане на документи като паспорт. Така че да не може да излезнете от страната в посока страни не членки на Европейския съюз. Забрана за ползване на интернет. Да, тази забрана има в много от партньорите ни и тази забрана е важна, защото чрез интернет би могло да се влияе на глобални процеси.
С кадифена ръкавица с тероризъм няма как да се противодейства. Внесено е и ще бъде включен в дневния ред на заседанието на Министерски съвет, след което ще бъде изпратен в Народно събрание.